екологичните продукти, на любовта между хората на село, която е най-здравата искрена любов, разбира се. Там, където жената ходи с пуста, мъжът ходи с брадва, естествено лъмбър, сексуалните са на мода. Знаем, стига вече с оскубаните вещи, дами и господа, време е да си пуснем брада. Всички. Какво е наша жена без брада, дами и господа? Тя е едно нищо, нищо и никаква жена. Дами и господа, също на мода, заедно с лъмбър сексуалните мъже, излезнаха пишните дамски форми, т.е. завърнаха се пишните дамски форми. Момичета, истинската жена има какво да покаже. Истинската жена има здрави и силни бедра, за да може да танцува до зори, разбира се. Моля момичетата да танцуват и да покажат какво могат на момчетата. Ела, скака! Ела с мен, ела с скака, аз имам здрави и силни бедра, дори с кофи да носи водата, ще ходи с брава, ти си мъжа, ще готвя път, ще готвя лампът, ще прави хъдрави малки деца и ход се надолу нагоре с краката, лято и зима, пара-пара. Ау, да стане да от прасен свят. Няма нужда да се преструваме за хремата, Ели. Да. Благодарим ти много. Вашите аплодисменти, дами и господа. И за здраве, и за силни бедра още малко трябва да тренираш, трябва повече да се храниш, Ели. Но за темата за храната ще стигнем след малко, я да видим какво сега ще направим.